нашата академия ражда брокери, които ценят личното време на клиента. Аз тотално забравих за процеса на продаване. Перфектни като отношения, като поведение. Вече имам доверие на едни брокери. На вас. Здравейте, отново с мен Симеон Симеонов и знам, че сте свикнали да виждате от мен изключителни имоти. Днес обаче ще ви покажа изключително добри брокери, които роди нашата академия за брокери в Kingdom Property. Предстои да направим сделка. Чуйте какво казаха нашите доволни клиенти за брокерите и самата структура. Останете с нас! Много ми е приятно, че току-що приключихме една сделка, която, доколкото разбрах, за вас не се стори чак толкова трудна. Това е хубаво. Бях изненадана, че за вас е била трудна, защото аз не разбрах нищо от трудностите ви. Просто за мен мина много леко и бързо. Реших, че ще продам сама апартамента си. Смятах, че имам всички качества, познания и умения да го направя. И стартирах една такава процедура. Беше трудно, тежко и изконсумирващо за мене. И след една такава среща с едни потенциални продавачи, аз реших, че е край до тук и ще се обадя на последните брокери, които са ми направили добро впечатление и са ми оставили контакт. И за мой огромен късмет, това бяхте вие. Колегата, който обслужваше сделката, е Цветослав Русинов. Поздравления за изключителната сделка. Цветослав завърши академията за брокери в Kingdom Property успешно. Искам да поздравя Милена за наистина пътят на сделката, който изградихме за нея. Доста време тя имаше перипетии и затруднения с продажбата на този апартамент. Когато се свърза с нас и ние се включихме, наистина изградихме възможно най-добрата сделка за нея. Защитихме максималната цена, която търсеше и успяхме да продадем апартамента в изключително кратък срок. Аз тотално забравих за процеса на продаване. Получавах от време на време, т.е. най-регулярно обаждания от Цветослав. Но всъщност това продължи 2 седмици и нещата приключиха. Само за 4 дни от пускането на обявата ни, ние успяхме да намерим купувач и предвижихме максимално по възможно най-лесен за нея начин нещата. Каква е вашата оценка за брокерите, които ви обслужваха и за академията на брокери, която имаме в Kingdom Property? Нямам никакви забележки. Перфектни. Като отношения, като поведение, като комуникация, като всичко. И така както нямах доверие на брокери, вече имам доверие на едни брокери. На вас. Бих ви препоръчала, радвам се, че съществувате на пазара и че правите това, което правите. Страхотни сте. Супер, за мен това означава много. Благодарим ви. Мисля, че фактите говорят сами по себе си. Продажба за 4 дни. Ако вие искате да продадете своя имот в доста по-бърз срок, Kingdom Property е компанията. Ако пък вие искате да се научите да продавате имоти толкова бързо и клиентите ви да са толкова доволни, академията на Kingdom Property е вашето място. Ще се срещнем и в двата варианта. Успех!